Здравейте! Аз съм доктор Антоанета Антонова, специалист съм по детски болести и май стана традиция в училището Дечко БГ да говоря за ваксини. Тази вечер темата отново е свързана с ваксините и по-специално какво представлява пневмококовата ваксина. Точно преди месец, на 25 февруари, при срещата си с вас, говорих отново за ваксини. Този път темата беше по-обща. Темата беше как ваксините изграждат имунитет. А днес ще си говорим специално за пневмококовата ваксина. Защо съм избрала тази тема, свързана конкретно с пневмококовата ваксина? Мисля си, че накрая, след няколкото минути, в които ще ви обясня проблема с пневмококовите заболявания, ще стане ясно защо всъщност избрах и тази тема, свързана с пневмококовата ваксина. Пневмококовите заболявания се причиняват от стрептококус пневмония. И стрептококус пневмония е бактерий, който причинява разболявания не само при децата, а и при възрастните. Но най-уязвими са децата. И то децата до 2 годишна възраст. Заболяванията, които причинява стрептококус пневмония, това е отит, възпаление на средното ухо, менингит, пневмонии, сепсис. Все много страшни заболявания, които представляват наистина голям здравен проблем. И сега, когато сме в ерата на антибиотиците, добре, децата ще се разболеят от пневмококова инфекция. Могат да се разболеят, могат и да не се разболеят. Да речем, че са се разболяли от пневмококов отит, да речем, или от пневмококова пневмония. Има антибиотици и в крайна сметка, да, тежко е, но пък ще оздравеят. Да, ама не. Защото има различни серотипове пневмококи. И след малко ще обясня какво отличава различните серотипове. Та има такива серотипове пневмококи, стрептококус пневмония, които всъщност са неподатливи на лечение. Тоест, резистентни са към антибиотично лечение. Така че да, ние ще изолираме стрептококус пневмония и антибиограмата, която получим, ще има навсякъде R-чета, което означава резистентно. Тоест няма с какво да лекуваме детето. Ето защо срещу точно тези резистентни на лечение пневмококови щамове са изработени и пневмококови ваксини, за да могат и децата, и възрастните да бъдат защитени от точно тези щамове пневмококи, които причиняват много тежки инвазивни заболявания и които са резистентни на антибиотично лечение. Всъщност, тези щамове, с които много трудно можем да лекуваме детето или възрастния, ако той се разболее. И сега да кажа, че всъщност това, което е най-болестотворното, най-патогенното от пневмококите, това е тяхната полизахаридна капсула. И всъщност 90% вида пневмококи могат да се различат в зависимост от тяхната полисахаридна капсула. Но разбира се, определени щамове, определени типове, за които няма да ви обременявам и няма да ви говоря, причиняват най-често заболявания и при деца, и при възрастни. В зависимост от това, какви антигени имат в своята полисахаридна капсула, пневмококите са около 90 вида. И тогава, когато са започнали да изработват ваксини, имунолозите, вирусолозите и още на епидемиолозите, учените, биолозите, които се занимават с производството, с иновациите в областта на ваксините, започват да установяват кои са щамовете, срещу които, защото не може срещу всички 90 щама да се направят ваксини, пък не е и нужно. Кои са точно тези щамове, които имат
най-голямо значение, т.е. които най-често предизвикват разболяване, а пък най-често са и резистентни на антибиотично лечение, т.е. няма с какво да ги лекуваме. Първата ваксина, която е изобретена срещу пневмококови инфекции, е създадена през 1983 година. И тя е била 23-валентна, т.е. срещу 23 пневмококови щама. Тази ваксина е полизахаридна. И сигурно си спомнете, че казах, че най-патогенната част от пневмококовия бактерии всъщност е тази полизахаридна капсула, която има. 23-валентната ваксина е полизахаридна. Тоест, обработени по специален начин, за който говорих в предишната лекция и не специално я споменах, на 25 февруари, обработени по специален начин, се взимат части от тази полизахаридна капсула и се обработват по такъв начин, че те да бъдат имуногенни, т.е. да стимулират имунната защита в детския, в човешкия организъм, да изгражда антитела, да изгражда имунитет, без обаче да разболява детето или човека, на който е поставена ваксината. И така, създадена е 23-валентна ваксина. Тази ваксина е налична и сега, но е подходяща за деца след 2 годишна възраст. По-подходяща е за възрастни пациенти. Защото е доказано, че тази ваксина не може да изработи траен имунитет и стабилен имунитет при деца под 2 годишна възраст. А тези, които са най-застрашени от пневмококови заболявания, са децата до 2 годишна възраст. Защото пневмококовите заболявания са изключително опасни, тъй като предизвикват тежки инвазивни заболявания, които много трудно се подават на лечение. И всяка година в света 1 милион деца умират от пневмококови заболявания. И така, учените не спират да търсят ваксина след създаването на тази, много повтарям, през 1983 година. Не спират да търсят ваксини, които да бъдат подходящи за бебета и за малки деца, защото това е най-застрашения контингент. И така, малко по-късно, е създадена най-напред 7-валентната ваксина, след това 10 и 13-валентна ваксина. И сега, и в България, вече от април 2010 година, ваксината срещу пневмококови заболявания е включена в задължителния имунизационен календар и всички бебета, които са родени след април 2010 година, вече имат поставена такава задължителна ваксина. Преди този период такава ваксина имат всички деца, които родителите им са пожелали да си закупят и да поставят на своите дечица. И резултатите не закъсняват. Въведена е ваксината през април 2010 година и година и половина след това, 18 месеца след това, епидемиолозите, инфекционистите отчитат една много радостна новина, че през тази година и половина няма регистриран нито един случай на менингит при дете до една годишна възраст, причинен от пневмококи. Това ясно показва, че ваксината наистина действа и че тя наистина върши своята протективна роля. И сега всъщност, защо е нужно да ваксинираме дечицата толкова малки, още от 2-месечна възраст? Защото пневмококовата ваксина се поставя на децата заедно с 5-валентната ваксина в момента, в който бебето вече е навършило 2-месечна възраст. И схемата е следната. Тогава, когато започнем да правим пневмококовата ваксина на децата от 2-месечна възраст, поставяме на 2 месеца, след това на 3 месеца,
и след това на 4 месеца. И след 6 месеца най-рано, а възможно и по-късно, но най-рано след 6 месеца се поставя една бустерна доза, т.е. една реимунизация. И с този прием на пневмококови ваксини по тази схема се смята, че децата изграждат един наистина стабилен и траен имунитет срещу пневмококи. Всъщност, какво е различното на тази ваксина, която ние сега поставяме на бебетата от 2-месечна възраст? Какво е различното от тази първата ваксина, която е била полисахаридна? Ваксините, които са налични за деца под 2 годишна възраст, т.е. за деца още от първите месеци след раждането, са конугирани ваксини. И каква е разликата между полисахаридната ваксина и конугираните ваксини? Защото само конугираните ваксини, тази ваксина, която в момента правим на бебетата, могат да създадат траен и напрегнат имунитет, така че бебето да бъде защитено. Разликата е тази, че при конугираните ваксини отново се вземат части от полисахаридната капсула на пневмококовия бактерий. Обаче тези части от полисахаридната капсула са много по-малко по обем, по количество. И те се свързват с един специален протеин. И този протеин, този белтък, всъщност става като ракета-носител. Пренася този по-малко количество антиген от полисахаридната капсула на пневмококовия бактерий, го пренася до мястото, където е действието, до имунната система на детето. И тя започва да работи, да изработва антитела, и то да изработва такива антитела, които да останат трайно в клетките на паметта на имунната система на детето, за да може тогава, когато детето се срещне с пневмококовия бактерий, да се предизвика всъщност защитна реакция. Тези антитела да излязат от клетките на паметта, да хванат, да захванат този бактерий, да го унищожат и всъщност да не се получи заболяване. Така че ваксините, които са подходящи за деца под 1 годишна възраст, са конюгираните ваксини. И отново повтарям, ваксината, която е включена, 10-валентната ваксина, която е включена в задължителния имунизационен календар на България от април 2010 година, всъщност е такава конюгирана ваксина. И тя съдържа в себе си 10 от най-опасните пневмококови щамове. Тези пневмококови щамове, които предизвикват най-често заболявания в детската възраст и които най-често са резистентни на антибиотично лечение. Затова е важно, мили родители, да ваксинирате вашето дете на време. Ако няма някакви противопоказания за поставяне на пневмококовата ваксина, добре е това да почне още от 2-месечна възраст, така както е по имунизационния календар. Няма нищо страшно, ако детето ви на 2 месеца е било болничко от някаква инфекция и е имало временни противопоказания да не се постави тази ваксина. Няма никакъв проблем тя да се постави на 2 месеца и половина, или на 3 месеца, или на 4 месеца. Винаги при всичките си срещи с вас съм подчертавала, че важното е детето в момента на поставяне на ваксината да бъде здраво. Защото тогава, когато поставим ваксината в подходящия момент, тогава тя няма да има и странични ефекти. И няма да се уморя да повтарям, че в момента няма нито една ваксина, която поставяме на бебетата, на малките деца, която да съдържа живи вирусни или бактериални частици. Няма такава ваксина. Има имунологични комплекси. Дори ако разделим ваксините на условно живи и условно убити, така наречените условно живи ваксини, всъщност имат имунологични комплекси, които само стимулират имунната защита,
да се изработва антитела срещу съответния вид бактерии или вирус, за който вакцинираме детето. Така че напълно може да се доверите на пневмококовата ваксина, която в момента се поставя по имунизационния календар. Няма нужда от много приказки и от много говорене. Това също често съм го споменавала. Важното е да кажем не много, но важни неща. И важното от днешната ни среща с вас е, че ваксината, която в момента се поставя, ваксините, които в момента са налични за деца под 2 годишна възраст, под 1 годишна възраст, са конюгирани ваксини. Напълно безопасни за ползване и от двумесечна възраст, така както се поставя по имунизационния календар, и които създават напрегнат имунитет. Тази първата полизахаридна ваксина и в момента е налична, тя не е по задължителния имунизационен календар, но тя е полизахаридна ваксина, която, отново повтарям, не изгражда добър и напрегнат имунитет при деца под 2 годишна възраст. Толкова от мен за така като въведение към тази тема за пневмококовите ваксини. И сега, разбира се, така както го правим всички от колегите, които участваме в Дечко БГ, ще отговоря на въпроси, зададени от потребителите на Дечко. Първият въпрос е от Симона. Здравей, Симона! Детето ми е на 1 година и 7 месеца и не е имунизирано срещу пневмококови заболявания. Ако сега реша да вакцинирам детето си, предполагам, че не е късно, но колко пъти ще трябва детето ми да бъде боцкано? Тоест, тя ме пита дали по същата схема, по която по принцип се вакцинират и двумесечните бебета, трябва да бъде вакцинирано и нейното дете. Скъпа Симона, аз наистина съм много разочарована, че ти до тази възраст не си намерила време или причина да вакцинираш своето дете. Добре е, отново ще повторя, децата да бъдат вакцинирани колкото си може по-рано, още от двумесечна възраст. Защото, отново ще повторя, че пневмококовите заболявания засягат тежко най-вече децата до 2-годишна възраст. Разбира се, и по-късните възрасти, особено възрастта до 5-годишна, е много уязвима. Но възрастта до 2-годишна възраст е особено уязвима. И сега, когато чета, че твоето дете е на година и 7 месеца и не е вакцинирано, наистина е доста разочароващо. Не знам какви са причините, но това, че все пак в този момент се замислите, може би с твоя съпруг, за това да направите ваксината, е наистина добре. Ако сега се започне да се вакцинира детето, което е на година и 7 месеца, ваксините, които се поставят, са две. Поставя се една и в този момент, утре, други ден, тогава когато решите, може да бъде поставена ваксината. Поставя се една и след 2 месеца се поставя още една ваксина. Най-рано след 2 месеца се поставя още една ваксина. И така се смята, че при тези деца с вече така по-развита имунна защита изграждат достатъчно напрегнат и траен имунитет. И нека да кажа и за тези деца, които по някакъв повод са закъснели от поставянето на пневмококовата ваксина до 6-я месец. Да речем, нещо се е случило, детето не е могло да бъде вакцинирано по различни причини и вече е навършило 6, навършило 7 месечна възраст и така или иначе пневмококова ваксина не е поставена. Тогава, когато се поставя след 6, след 7 месечна възраст ваксината, се поставя последната схема. Поставя се една ваксина, след 2 месеца се поставя още една ваксина и след 1 година се поставя още една бустерна доза от тази ваксина.
Така че има възможност и ако детето не е започнало да се вакцинира на време още от втория месец, да се навакса с ваксините. Има и имунизационни схеми, по-съкратени, за да може детето наистина да получи траен и напреднат имунитет срещу тези страшни пневмококови заболявания. Но отново използвам случая да апелирам, че ваксината се понася изключително добре. И затова, ако няма причини ваксината да бъде отложена, е добре тя да бъде поставена на време. Заедно тя е абсолютно съвместима с петвалентната ваксина и обикновено се поставя в един и същи ден. Едната ваксина се поставя в едното кръче, другата ваксина се поставя в другото кръче на детето. Един въпрос, който ми е зададен от Радина. Здравейте! Преди седмица направиха пневмококова ваксина на моето маниче и когато видях инжекцията, съдържанието вътре беше мътно, а не бистро, както очаквах. Това проблем ли е? Нашата докторка каза, че такава трябва да бъде ваксината, ама аз все пак искам да си попитам. Здравей, Радина! Ами, чудесно е, че все пак искаш да си попиташ. Вие, съвременните родители, сте много информирани. Влизате в интернет, комуникирате помежду си и сте много любознателни и искате всичко да знаете. Да, точно така трябва да бъде. Правилно е обяснила вашата лекарка, че всъщност съдържанието е леко мътно. Нормално пневмококовата ваксина не е с бистро съдържание, т.е. съдържимото вътре в спринцовката е леко мътно. Наистина така като леки парцалчета се усещат вътре в спринцовката, в която е поставена, защото тя е готова спринцовка, в която е поставена ваксината. Да, това е нормалното. Но искам да успокоя всички родители, които в момента ни гледат. Да, наистина, вие сте хората, които трябва да следите стриктно за това какви лекарства давате, какви ваксини се поставят. Това е и ваше задължение. Повярвайте ми, няма лекар, няма детски лекар, хайде ще говоря от гилдията на детските лекари, които да поставят ваксина, която не е в срок на годност или е неправилно съхранявана. Защото лекарът е заинтересован да няма след имунизационна реакция. Знаете какво се случва и с лекарите, които ако по някакъв повод има съмнение, че е поставена ваксина или в не в точния момент, в който, примерно, детето е било болно, пък е поставена ваксина, или пък, че има съмнение, че ваксината е съхранявана неправилно. Така че лекарите, педиатрите са най-заинтересовани от това да има годни ваксини, ваксината да бъде съхранявана правилно, да не е с минал срок на годност и всичко след вакцинацията на детето да бъде наред. Нашите интереси са едни и същи. Вие искате вашето дете да бъде вакцинирано и това да му създаде имунитет без да го разболява. Ние, педиатрите, искаме същото за нашите пациенти. Така че ние работим в една и съща насока. Така че, да, съдържанието е леко мътно и това е нормалното съдържание на пневмококовата ваксина. Така, още един въпрос, който ми е зададен от Велислава. Мога ли предварително да дам парацетамол на моето дете преди поставяне на ваксина срещу пневмококи? Това е чудесен въпрос и аз много ти благодаря за този въпрос, Велислава. Защото това е често задаван въпрос. И понякога пък родителите и без да задават този въпрос по инерция, особено ако при предно поставяне на ваксина детето е вдигнало температура, решават да не изчакват този период, в който детето да вдигне температура, предварително да дадат температура понижаващо средство.
Специално за пневмококовата ваксина това не е подходящо. Тоест, не препоръчвам даване предварително на каквото и да е температура понижаващо средство. И сега ще кажа защо. Неодавна имах така удоволствието да бъда на един курс по детски инфекциозни болести в Вилнюс. И там имаше специалисти, инфекционисти, педиатри от целия свят. И беше представено едно много голямо клинично проучване за това как пневмококовите ваксини изграждат имунитет и колко напрегнат имунитет се създава с различни имунизационни схеми и така нататък. Няма да навлизам в подробности. И всъщност в тези клинични изпитания, които са правени в Америка, е било установено, че колкото по-висока температура се вдигне като нормална след имунизационна реакция, след поставяне на пневмококовата ваксина, толкова и по-напрегнат, по-силен е имунитета, който детето си създава срещу пневмококовите заболявания. Затова, а всъщност температурата след поставяне на ваксина, всъщност показва, че организма на детето се бори, че имунната му защита се бори да създаде имунитет. И всъщност там на този конгрес бе препоръчено, че 39 градуса дори да е, нали, да достига температурата, така или иначе родителите да не дават нищо температуро понижаващо. Така или иначе, нали, температурата ще се понижи от само себе си и детето няма да има никакви проблеми. Аз лично не съм чак толкова смела, като моите американски колеги. Затова препоръчвам на родителите, ако температурата след поставяне на пневмококова ваксина се качи над 38,5 градуса, тогава да дадат противотемпературно средство. Дали това ще бъде нестероидно противовъзпалително средство, дали ще бъде на основата на парацетамола, няма да казвам фирмени наименования, е все едно. Така или иначе, нещо температура понижаващо. Но предварително, т.е. преди още организма на детето да е започнало да си изработва имунитет, да спираме развитието на този имунен отговор с парацетамол или пък с друго нестероидно противовъзпалително, не смятам, че е необходимо. Сега, друг е въпроса, ако при предишна ваксина детето е вдигнало много висока температура и тя е била много трудно преодолима, т.е. да кажем 24 часа, повече от 24 часа детето е имало висока температура, която трудно се е повлиявало от температура понижаващи, тогава вече може да се обсъди и схемата на имунизация на това дете, как ще продължи с пневмококовата ваксина и дали трябва да се даде предварително температура понижаващо или в първите признаци, когато детето дава още на 37, 37 и 1 и 2, тогава без да се чака да се качва висока температура, да се даде температура понижаващо. Но предварително да се дава температура понижаващо, ако детето при предходни ваксини не е имало проблем, не се препоръчва. Защото, отново ще повторя, че колкото по-висока температура вдига детето, е установено, че толкова повече антитела, толкова повече защита срещу пневмококи си изработва. Сега тези от вас, които ме гледат и на които децата им не са повишили температура след поставяне на пневмококова ваксина, спокойно не се притеснявайте. Това не означава, че тяхната имунна защита не е проработила и детето не си е изградило защита. Защото така прага на покачване на температура при всяко дете е различно. При различно антигенно дразнене, едно дете повишава висока температура, качва много висока температура, а пък друго качва по-лека температура или въобще не качва. Така че ваксината, която поставяме в момента, за пореден път ще повторя, е имуногенна, т.е. тя създава защита без да съдържа живи бактериални частици, които да заразят детето и да предизвикат заболяване.
И тук още един въпрос от Александра. Той е зададен лично към мен. Здравейте, доктор Антонова. Здравей, Александра. Имам дъщеричка на 13 месеца и предстои да бъде вакцинирана с Приорикс. Да, учудена съм, защото в момента говорим за пневмококовите ваксини, а всъщност ми се задава въпрос за ваксина, която не е свързана с пневмококовите ваксини. Та така, значи предстои на детенцето да бъде вакцинирано с Приорикс. В семейството ми има данни за много автоимунни заболявания, множествена склероза, включително и аз съм с автоимунно заболяване. Четох, че в такива случаи има риск при поставяне на тази ваксина. Какво ще ме посъветвате и какво може да се направи, за да се предотврати този риск? Нищо, че въпросът не е свързан с пневмококовите ваксини. Аз ще отговоря на този въпрос. Всъщност, ваксината Приорикс е ваксина срещу морбили, рубеола и паротит. И тя наистина се поставя на 13 месеца, на 1 година и 1 месец. Отговорът на този въпрос не може да бъде съвсем еднозначен, без да знам точно какъв е здравният статус на детето, но сега ще отговоря по принцип, без да знам дали детето е здраво, дали то има някакъв автоимунен дефицит, но от начина, по който ми е зададен въпроса, разбирам, че детенцето е здраво, а пък всъщност в семейството има автоимунни заболявания и майката е болна от автоимунно заболяване, без тя да казва какво точно е. Да, наистина, правилно сте ориентирана, Александра, за това, че тази ваксина, Приорикс, ваксината морбили, рубеола и паротит, всъщност трябва да се поставя с по-високо внимание при деца, които са с автоимунни заболявания. Всъщност, много от ваксините, но специално и ваксината Приорикс, не се поставя при деца с доказан имунен дефицит. С първично или вторично придобит по време на или вътреутробно придобит, т.е. детето се ражда с имунен дефицит, или пък този имунен дефицит е придобит по-късно в по-късна възраст или в първите месеци след раждането. Да, това е така. Но ако вашето дете е здраво и няма автоимунно заболяване и няма имунен дефицит, няма причина тази ваксина да не бъде поставена. Но тъй като не знам какъв е точно здравния статус на детето, а и тъй като споменавате, че има наследствена обремененост да се от автоимунни заболявания в вашето семейство, а и вие сте с автоимунно заболяване, аз лично съветвам, преди да бъде поставена тази ваксина, да направите една консултация с клиничен имунолог. И такъв клиничен имунолог можете да намерите в Центъра по заразни и паразитни заболявания. Като напишете в Google Национален център по заразни и паразитни заболявания, клинична имунология, там ще ви излязат координати. Мисля, че има цяла катедра имунологична. И там колегите, имунолозите, биолози работят в тази катедра, се занимават точно с това, с автоимунни заболявания, с действието на ваксините. Между впрочем, там има и имунизационен кабинет в Центъра по заразни паразитни заболявания. Така че аз лично ви съветвам да направите такава консултация с клиничен имунолог. След като направите тази консултация, да обсъдите въпроса с педиатъра, който наблюдава вашето дете, защото педиатъра, който наблюдава вашето дете, е този, който най-добре знае какво е неговото здравословно състояние и той може да ви даде най-точния съвет за това. Дали сега
на 13-я месец да се направи ваксината Приорикс, морбили, рубела и паротит. Отново повтарям, няма нищо общо с пневмококовите заболявания, за които говорихме преди малко. Или пък да бъде отложена с половин година или с една година. Просто по преценка, в зависимост, отново повтарям, и от тази консултация, която наистина ви съветвам да направите с клиничен имунолог. Ами толкова от мен за днес. Горещо се надявам да сте били доволни от отговорите на моите въпроси. Разделям се с вас с пожелания за хубава вечер и до нови срещи!